Тате, къде е котката? Ето я, тате. Къде е? Ела кътки. Ела пиле. Ела. Вече ми е студено. Студено ли ти е? Кой е това? А това? Кой е това? Казвай бързо. Айде още един заек. Стига. Стига, не. И то заек ли искаш да щупиш? Имаме така по 10 години. Проблеми с тия 10 години. Колко храна служите? А не крещинки май храна. Ще ги надъмите. Да. Това е направо. Аз не тягам. Направи си топка. Голяма. Само внимавай в главата да няма оцелиш. Направи си голяма топка. Тя черва. Хвърляй по петко хвърляй. Казах и голяма тя. По петко хвърляй. Тя не успя. Да не остава ли топка? Какво се препарира, тате? Ето си топка. Кая ти един. Чуди ми кая. Оцели го петко го оцели. Давай, хвърляй по петко. Ето кераш. Ето кераш. Кая ти дам, но тя не ме цели. И аз ти върна. Ето кера нещо. Авай! Дайте върна и надолу горе. Там други долу. Там. Ей, там отиваме. Идем там. Идем да на куклен сяко. Добре, айде. Иди на куклите. Петко. И кале! Леки, абе, какво до сега говорихме? Колко е по-малко от тебе, Али? От 5. Не от 5, с 5 години. С 5. Значи как трябва да се държиш с нея? Добре. По-внимателно. Вижте, кара. Да. А това е тая статуя в деня. Нещо. И да слагат вода. Не би да го видим това. Не би да Аз искам, а ти искаш ли? Но не би да защото е гореща вода. Мирише на пяра. И тук вали. И въпросът да вали това. Браво, айде. Фотосесията да приключим. Да не се пуснете, разбрали бе? Ела бързо насам. Нали помниш, че е по-малка? Да. Не ме е перко. Стривай там. Стривай.
И аз имах ли косата в очите? Чакай, влез си двамата, отиди на там. Ей, там мръсна пръчка! Не си читата. Кой може да покаже по-голям маймунджулък? Кой е по-голяма маймуна? Леко да не ботнеш. Нали се разбрахме да внимаваме? Ще станеш, ще те набият тук и ще запомнят един пет, където идвал да обядва и ял бой пръстички. Казах ли да внимаваш, че е по-малко? Но когато се научиш на ред, да докаже нещо е закон, няма да го...